Миналият път ви разказах за началото на атомната ера и иначе казано последното липсващо звено в Age of Empires. Светът консумира енергия с около 40 гигавата приръст на мощности всяка година от газови турбини. Lockheed Martin е компания, която следва нов път в атомната сфера. Те искат да заменят газопровода, водещ към газовата турбина, с топлообменник, подхранван от компактен атомен реактор. Като идея залегнала в тази концепция, виждаме как LM искат да си партнират с General Electric за създаването на две половини от една нова инфраструктура и полагането на новия път към атомното захранване на турбини с нулеви емисии. Старото обещание за ядрена енергия и мир е красиво, но с фундаментален проблем, защото самата технология не е била готова. Сега играта е променена. Реално пред нас стои технология на братушките за ядрен синтез, доразработвана от американци. Стелт технологии, руски технологичен журнал, Lockheed, F-117 Nighthawk, някой да се досеща на къде бия. Добре, няма значение. Как получаваме ядрен синтез? Като нагреем един газ с изотопи на водорода, той се разделя на иони и електрони. Нагорещените иони преодоляват взаимното си отблъскване и третия закон на физиката преминава в нещо като суперкалоричен микровзрив. Това май се бях опитал да го обясня. Врътката е, че трябва контрол, а за да се контролира се поставя в един контейнер с кръгло магнитно поле, за да се държат нещата изкъсо и да не сцепиме планетата на две. На този принцип работи и Слънцето, обаче магнитът е в ядрото му, а не около него. Използвайки целият потенциал на магнитната енергия, технологията може да се минимизира до 9 на 7 метра и да се освободим от огромните аецове от миналото. Хората, които разработват това нещо, казват, че има възможност то да е готово много преди 2100-та година. Говорим за близките 15-20 години. Но нека не забравяме, че Lockheed Martin са хората, стоящи зад проекта на изтребителя F-35, който може и да бъде оперативен, а може и да не бъде, докато приключат с проекта за малките реактори. Говорейки си за малки и компактни реактори, не може да пренебрегнем един човек, който Vice показаха в Motherboard. Дъг Коутър, човек, който е бивш техничар за трибуквените агенции на щатите и е създавал най-разнообразни радиорелейки и кодиращи устройства за прехвърляне на данни по време на студената война. Инженерът сега прилича на клошар и хората го смятат за луд с неговия навик да пуши като комин и да си прави сам патрони за личната колекция от оръжия. Той също е направил недоизпипана разработка на малък реактор, който облъчва с по-малко радиация, отколкото може да ви докара полет с самолет. Лудият учен е създал своя мини реактор в тялото на стар електронен микроскоп, покрит с олово за предпазване от рентгеново лъчение. Упражненията на Дъг за неограничен източник на чиста и самодостатъчна енергия се извършват в това, което той нарича леговище на творческия хаос, който по същество е затрупана с технически джаджи стая в дома му точно под спалнята, дори не е в гаража. А сега пускаме картинките, за да си преговорим какво е толкова якото на атомната електроенергия. Между 1976 и 2009 атомната енергия е спасила около 1,8 милиона човека от смърт. Дори с натрупване на жертвите от Фукушима и Чернобил, който е в Припят, а не в самия Чернобил, научете малко география, атомната енергетика има най-малко причинени смъртни случаи на единица електростанции. И въпреки своята токсичност, отпадъците на индустрията се съхраняват някъде, докато газовете от нефтената промишленост са в атмосферата и ние си ги дишаме. Като резултат, атомната електроенергия спестява инциденти в мините или по рафинериите и сондите за петрол. Изборът опира до по-малкото зло и то е да си заравяме отпадъците вместо да ги вдишваме. Това е като да сравняваме автомобилни инциденти с авиационни такива, ако ме разбирате правилно. Ядрената енергетика ни е спестила около 64 гигатона отпадъчни вредни емисии. Китай ще продължава да ползва все повече енергия от въглища, които са доста по-ефтини и биват използвани в размери около 4 милиарда тона на година от Народната република. Въглищата са доста ефтини и може да очакваме използването на кюмура още бая време. Важното е да пазим не само себе си, но и бъдещите поколения на този свят, така че нека бъдем мъдри и намалим емисиите поне за следващите стотина години, докато се появи нов хит. Не чалга хит, ами енергиен хит. Може и евентуално рап. Независимо от всичко, новите технологии в атомната енергетика водят до два пъти по-малко отпадъци с много по-малка опасност. Един тон торий дава също толкова енергия, колкото 200 тона уран или прекалено много тонове въглища. И като не ни е изяснено какво се случва с новите ядрени газарии, нищо не ни пречи да ги изследваме.